Имат ли нужда старите компютри от любов и отношение? Разбира се, че имат, скъпи приятели. Днешното и следващото видео ще бъдат посветени точно на такива стари компютри. Взимам ви с мен, за да си направим кефа. Айде! Вие, скъпи приятели, ако имате необходимост от сервизно обслужване, покупка, съвет, свързано с вашите устройства или игрови конзоли, винаги можете да ни потърсите. Намираме се в град Пловдив, на улица Братя Бъкстон 10, а за цялата страна работим и с куриер. Бъдете здрави, обичайте се и до скоро. Чао!